Воля за живот е не просто книга. Това е истинска лична изповед, разказана с искреност и болка. Това е история, която поиска да бъде разказана, за да докосне сърцата на хората, търсещи изход от своите мрачни дни. Всичко започва от пустинята на болката. Място, където страхът и тъмнината са твоите спътници. Където всеки ден изглежда по-сив от предишния, а надеждата се губи в далечината. Там, където думата безсмислие започва да придобива нови, още по-страшни значения. Но това не е просто история за страдание. Това е разказ за борбата, за падането и за издигането. За светлината, която проблясва в най-тъмния миг и показва, че дори в най-дълбоката бездна има изход. Тази книга разказва за пътя към възстановяването. Път, който започва с малки стъпки, но изисква голяма воля. Това е история за пътя, който трябва да намериш. За истината, която освобождава. И за живота, който те чака. Такъв, какъвто не си представил, че може да бъде. Изпълнен със смисъл, радост и мир. Воля за живот е доказателство, че никога не е късно да мечтаеш отново. Да откриеш нова цел, да изградиш нова надежда. Това е призив за всички, които се борят, които са изгубени, които смятат, че нямат повече сили. Авторката Людмила Тонева отваря сърцето си, за да разкаже как е намерила своята сила и как е открила светлината. Тази книга е за всички, които търсят не просто отговори, но и утеха, насърчение и вдъхновение. Нека тази история ви покаже, че вашият път не е приключил. Че дори от най-дълбоката тъмнина може да израсне най-ярката светлина. Воля за живот. Една история, която ще промени вашия живот.